И здравейте хора, правя това кратко видео, за да благодаря на Pro Games и на Мартин Томов, дето снимахме клипът влог с тях. Благодаря много, че участваха, че бяха добри в клипа, бяха забавни в клипа и се престрашиха да направят, да кажем, невъзможното. Да, това кратко видео е за да им благодаря. Много благодаря. Все пак. И така. Благодаря ви, че гледахте. Ако ви е... Нямам си път да ви е харесал. Ако е така, го харесате и се абонирайте. Долу в описанието ще са тяхните канали в YouTube. Може би на Pro Games и на Мартин Томов ги знаете, но аз все пак ще ги сложа. До скоро и много благодаря!